Yanko. Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Čestit rožden, happy birthday to you. Милионер зелено и всички екстри. Хепи бърде, регеде дегеде дакта, регеде дегеде дакта. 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 Happy birthday to you, милионер в евро и всички екстри. Happy birthday, regede degede dakta, regede degede dakta. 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 Това да се снимаме и там с бебето.
Se puso. Oh,
да че си плаша да кажеш мама, не искаш ли? Ah, ya voy a estudiar.
Gracias.
Айде, давай, давай, давай. Гедото, гедото, давай. Много скрити. Чакай, стой малко. Айде, бихам. Шиби. Айде, миня. Не, това не е страшно. Я ли? Я ли? Yeah.
Хайде, Емо! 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 Зеле! Хайде, Емо! Зеле! Ставай, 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 ставай! Браво! Емо! Emo, Višeta, Višeta, Emo, gledaj tuga. Dam šapot.
Ay. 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 Eu também vou ficar no Sebrae. Pra mim.
Sí.
Thank you.
Ева, ради се, не се страхи до тебе. Ели, ела. Ето. Слави, не, ела. Ела, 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 ела. Ела,
la mesa. ¿Quién cupe? ¿Qué fue? ¡Emo! ¡Emo! ¡Ya me estoy con Emo! ¡Emo! ¡Eso! ¡Ay, de Ай, с вами гледайте към мене това. Ай, Соби, не гледай тук. Ето. Гледайте тук. Ето, бе. Браво, айде, лади, вие до сами, сега всички до никога. Айде, лади. Аз никога ще имам. Това се биде очите ви. Защо не искаш аз? Иго, бе, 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 иго, Той сега ти иска просто да го пуснеш долу. Ай, да ви кажа, че си на каса. Как ли се пипа той? Как ли се пипа той? Как ли се пипа той?
Cere gota! Cere gota! Apre gota! Dame, dame două! Как доказывать?